Това е дупка. Мамо? Да? По-лесно ще копая такива големи дупки. Добре. И ще търся съкровища. Вау! Добре. Есенно море. Не плуваме, ама ни. Да. Виж какъв камък намери. Странен. Ей сега, мами. Лепно бях. Нали, мама? Ето го камъка полепно. Камъче ли намери? Да, и сега рисуваме един квадрат. Нарисувах квадрат. Добре. Сега ще се продължи тук. Добре. Е, тук има доста камъни в дупката ми. Ага. Има? Нали? Сега като дойде Алекс, ще си пробвам копченцата. Аз този път ги взех. А, взели ги? Да, дали ще се надуят. Добре. Че вчера ги забравих. Ага. Добре, так му днеска ще си поиграете. Камъка наведнъж. Много камъня. Само да ми заравят дупката. И още камъни. То аз тогава по-добре с ръцете да си копая. Гледай, какво чудо. Ама аз какво съм кликнала? Нали мога да се седна? Аде. На постелка съм все пак. Клякам. Седното няма постелка. Ще го спирам.